беше години по-малка от мене, беше това и аз го потърсих. И аз четох после в нещата и имаше тефтер, който си е водила по време на терапия. Четох как тя ги е написала физически тия неща, че аз съм ужасен човек, с който ще се продруса веднага и пак го е направила, братле. Не казвам, че вината е нейна, аз съм я изманипулирала на копеле. Просто не съм я убила. Всеки е длъжен първо на себе си да се предпази. И тя не го е направила. А аз в този случай не съм знаела какво следва. Аз наистина не съм предполагала, че така ще стане. Аз съм била толкова на черешата. Просто нещата, които научих за тия 10 месеца, аз не мога да повярвам ние в какви отношения сме били. И изобщо какви отношения съм била с всички в живота ми. Смисъл, аз имах два архетипа. Женствен човек, който се грижи за емоционалното ми състояние и е там да ме изслушва като ми е зле, и мъжествен човек, който се грижи за физическото ми благосъстояние, в чиято къща живея, който ми дава пари, който търпи да проституирам в къщата му, въпреки че е влюбен в мен. Това ми бяха двата човека в живота и едни-двама близки приятели, които до ден днешен само те ми останаха. Трима. И така, всъщност, аз това имах да кажа. Сега е много странно, защото цялата ми идентичност е изградена по време на наркотици. И вчера това си говорих с майка ми. Тя ми каза, че е имала лек период с наркотици, като е била на 18-19. С едно гадже. И ми каза, че това, което я е измъкнало, е било да зареже абсолютно всичко и всички в тази среда и да се премести в напълно нова. Дори нещо в средата и да не е било свързано с наркотиците, тя пак го е зарязала, за да не й напомня на този начин на живот. Защото ти неминуемо правиш асоциации. Дори и дрехите, които съм носила по това време, ми правят асоциации, въпреки че няма нищо наркоманско в тях. Нали? Аз и сега се обличам наркомански. И тя ми каза, имам чувството, че имаш носталгия към тинейджерството си и миналото си и наркоманията си, защото тогава си била по някакъв начин харесвана и си се чувствала добре. Нейната теория беше, че това е деба. Това е, защото съм била интересна. Защото според нея ексцентризма ми означава, че аз държа да съм интересна. Аз си обясних, че не е това, а че е изкуството ми. Смисъл, изобщо ако някой знае коя съм, го знае заради колажите ми и участията ми в разни музикални проекти. Нали, отделно наркоманията, но това не ме интересува. Аз искрено нямам носталгия за това, че ме знаят като друсалката и ме е срам. Но имам носталгия за това, че някакви хора са ми писали, ти ме разрева. Изкуството ти ме разрева. Или слушах еди коя си ти песен с еди кой си, това е велико. В смисъл, това, тази валидация. Защото единственото нещо, което никога не ме е напускало през целия ми живот, отивам на балкона да пуша. Дори в най-тежката хероинова дупка аз правих колажи и пишех. В смисъл, наистина, буквално след свръхдоза, бият ми на луксона, събуждам се и пиша поема за това. И изкуството ми, което най-много е удряло хората, е било точно за живота, когато си зависим и живота, когато живееш панкарски, защото пак ти панкарията, брат, да наранявам себе си и всички около себе си. Много пънк. Идентичността ми в творчеството ми идва от Уилям Бърроуз, КПД-0, БГ Пънк от 90-те, Продиджи, цялата тая идея, Нирвана, Кърт Кобейн, аз бях Кърт Кобейн. Цялата тая идентичност е на страдащия артист, който освен, че абюзва субстанции, нали, това винаги съм го фетишизирала, поначало е винаги тъжен, депресиран и вижда всичката гадория само. И то винаги е било истинско чувство. Аз винаги съм се чувствала отвратително. Си имам 6 диагнози по майка му дева.
Но го романтизирах и го фетишизирах. И наркотиците бяха много голям център на това. Защото единствените две хубави неща в живота ми, единствените две хубави неща, те не бяха хубави, но ми носеха облегчение, бяха наркотиците и изкуството. И те станаха толкова свързани, че аз в момента... Да, майка ми каза, добре, що не зареждаш абсолютно всичко, за да не ти напомня нищо на наркотиците, не мислиш, че тази носталгия ти вреди. И аз викам, добре, човек, аз мога да зарежа изкуството. В смисъл, няма шанс. Това е... Бате, аз на метадон не го зарязах, сега ще го зарязвам. В смисъл, това няма как да стане и си обичам сцената, обичам хората, които правят изкуство, които са асоциирани с мен, обичам си музиката, обичам си нойзарите, обичам си слъджерите, обичам си пангарите, обичам си готите, обичам си колежите, си обичам с голите жени, с принцовките. И няма да спра да ги правя, въпреки че ще си променям начина на живот. И викам, как да го зарежа това? Как ще го зарежа това? Тия хора са ми казали, че са ревали на мой колаж. Как ще ги зарежа? Смисъл, това е най-ценното нещо, което ми се е случило през целия ми живот. Това е смисъла на целия ми живот. И ми е много трудно в момента да създам нова идентичност. И в началото на рехаба мотивацията да се оправя беше в памет на Зара, на приятелката ми. Беше, тя умря, ако сега и аз умра, ще разочаровам духа и защото всичко, което тя би искала е да съм жива и да съм добре. Тя искаше само щастие за мен. Абсолютно нищо друго. И да я обичам, нали. Тя беше чувстваше се невероятно необичана. И двете неща, които сега мога да направя за нея, единствените неща, които мога да направя за нея, е да съм добре и да продължавам да я обичам и да държа паметта и жива в изкуството й. И в началото това беше единствената ми причина да съм жива. Обаче после осъзнах, че тя ме обичаше заради моето изкуство, заради моето творчество и заради моя мозък. И всъщност много бавно в интервала на тази една година, в която не съм била в активна употреба, ми се върна идеята, че вау, аз през тия 10 години, в които съм живяла като в сън, съм събрала невероятно много знания, които мога да предам по някакъв начин. И абсолютно единственото нещо, което съм сигурна, значи аз съм ужасен човек, аз нямам никаква емоционална интелигентност, аз използвам хората около мен, нали, не говоря в минало време, защото аз се опитвам сега да го променя това, хора на терапия, обаче то не става така с вълшебна пръчка. Аз съм огромен егоист, аз буквално съм заровила всички около мене в името на зависимостта ми и да продължавам да се друсам. Наранила съм смъртно, невероятно много хора, без да знам. Но единственото нещо, което съм сигурна е, че имам талант и правя нещо, като правя изкуство. Смисъл, имам какво да кажа. И това много бавно се превърна в единствената ми ценност, която остана. Смисъл, мисля, че религията ми много дълго време беше с мене. В момента имам чувство, че Господ ме мрази. В смисъл, знам, че има Господ, но ме мрази. И съм и много ядосана. Аз на нея. Тя да е жива и здрава. Ходя на църква. Това е много забавно. Ходя на аноним наркозависим, ходя на терапия. Бяла в психиатрия 2 месеца. Това беше страхотно. Реално беше супер забавно и ми дойде много добре. И продължаваме напред, купали. Смисъл, когато беше майката на всичко, нямаш какво да губиш. И, нали, поначало аз осъзнах как всичко, което ми е било ценно, са били пълни глупости. Смисъл, някакви хора да ме обичат, да се чувствам значима, си майката, смисъл. И това всичкото го постигах с манипулация и с женска сексуалност. Защото когато открих, че женската сексуалност може да е оръжие, започнах да го използвам, да нанасям смъртоносни удари, да си отмъщавам сурогатно на хората, които са ми ебали майката, ма върху някакви други хора. Брат ме е. И това ме е оставило в някакви отношения, в които приятеля ми ме пребива и аз не реагирам по никакъв начин, въпреки че имам медицинско и мога буквално да отида да подам жалба сега. И аз не успявам
И то само, защото искаме точно това мъж мене да ме убие. Моля ти сега. И е супер яко, защото кура за всички смисъл. Вие сте се възползвали от един много преебан човек за себе си и този преебан човек се е възползвал от вас за себе си. И това са ми били почти всички отношения в живота. Кур за вас. В смисъл, приключвам и съм приключила и е супер. Толкова ми е добре за това. Но това с идентичността, смисъл, аз се познавам като наркоманка. Партитата, музиката, концертите, изложбите. Дела майко. И това е другото с този ми канал в YouTube. Аз все още виждам тия неща като готини. В смисъл, тъжно ми е за това дете. Много ми е гадно. Обаче ми беше фън, бе. Беше ми зле, но ми беше зле както още ми е зле. В смисъл, сега не ми е по-добре психически. Обаче си изкарвах добре, запознах се с някакви яки хора, имах някакви яки гаджета, правих някакъв як секс, друсах се отгоре на шипка, навръх Ботев, във влака София-Варна съм си била помпата. В смисъл, това е супер яко, реално. Супер смешно. Наркотиците не са лошо нещо. Лошо е това, което аз направих с тях. Била съм в бекстейджа. И всъщност, нещата, които изобщо си спомням, аз затова моите онлайн профили са архиви. В смисъл, буквално Instagram профила ми е просто постване на стари снимки и записване на мисъл там, за да не я забравя. YouTube канала е просто видеодневник. Блога ми е дневник. В смисъл, абсолютно всичко е просто архив. Защото имам огромен проблем с паметта. В смисъл, аз станах на 16 и развих PTSD-то, забрах къде живея. И всъщност съм много щастлива, че ги имам тия спомени, макар че са ми гледали сеира едни 300 човека, които знаят коя съм и така нататък. Имаме глас в Телеграм, смисъл. Нямам нищо против и не ме е срам, просто трябва да се науча да ценя други неща, за да не се връщам там. И е страхотен опит, който вече съм си взела обаче и който нямам нужда да повтарям. Най-доброто, което мога да се направя, е да се получа от него. Така че малко се радвам, че не мога да ги изтрия или правят на тия клипове. Искам да са там и когато искам, защото много често ми се друса и искам да се връщам и така нататък и си викам, бате, колкото съм дебела, смисъл, има си фетишисти, мога да си проституирам, си друсам, да си умра някъде. Кеф. Тогава гледам тия клипове и снимки, на които съм 39 кила и не съм спала от една седмица и има някакъв гол мъж зад мене и съм така, бате, супер, нали, много яко, ама вижте на какво прилича смисъл. Хората умряха, а ти имаш привилегията още да си тука и това ще го зафърлиш. И тия хора тогава за какво умряха? Смисъл, за да мога аз да причиня същата болка на хората, които сега са ми близки и са живи. И така, благодаря ви, YouTube. Аз си изкарах много добре. Това са 30 минути говорене. Явно съм имала какво да кажа. Ако някой го изгледа до края, да ми пише, ще му пратя снимка на циците си. Така. Ако си дошъл да мисъл правиш, ако някой ми каш, не ми се бъркай, не се научи,